Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Възможно ли е да се предпазим от COVID-19, като се храним целесъобразно и използваме холистични практики? Това е темата ни в следващите минути. Мой гост е доктор Владимир Шишков, който е лекар, диетолог. Здравейте и добре дошли. Здравейте, приятно ми е. Нека да започнем обаче с нещо интересно. Ние преди сме коментирали тази тема. Вие ще ни кажете как точно се отнася към работата ви, какво точно търсят пациентите. Това е темата за микробиома. Нещо изключително важно, за да функционира целият ни организъм правилно. Вие ми казахте преди малко за млечно-киселите бактерии, тяхната функция върху организма. Кажете ни колко важно е това. Млечно-киселите бактерии са, може би, най-важната група бактерии в голямата група на така наречените пробиотични бактерии, която включва около 15 семейства бактериални. Но най-важните от тях са точно млечно-киселите бактерии и така наречените бифидобактерии. Разбира се, ние предполагам, знаем, че имаме уникален български принос в тази област, защото първия млечно-кисел бактерии Lactobacillus bulgaricus е открит от български учен, доктор Стамен Григоров. И благодарение на неговото откритие пък професор Иля Мечников се заинтригува от дълголетието на българите по това време в началото на миналия век. И той го обяснява с това, че българите до дълбока старост са се хранили точно с млечно-кисели продукти, което намалява силно гнилостните процеси в червата. Как да се храним правилно, за да си набавяме достатъчно въобще? Къде се съдържат тези млечно-кисели бактерии? Щом са млечно кисели, те се съдържат в млечните продукти. В киселото мляко? В киселото мляко, в сирената. С което така или иначе се гордеем. А разбира се. За съжаление, много се промениха качествата на нашето кисело мляко през десетилетията. Но все още има кисели млека, които съдържат предишно количество от млечно кисели бактерии. За съжаление, обаче, ако разчитаме само на киселото мляко, за да си набавим достатъчно количество пробиотици, в повечето случаи се оказва неработещ подход. Трябва да се храним с прекалено големи количества. От друга страна, съдържанието на киселото мляко не винаги е подходящо да поемаме прекалено голямо количество от него. И затова в днешно време са създадени така наречените пробиотици, пробиотични хранителни добавки. Под формата на функционални храни, под формата на капсули. Те в един сравнително малък обем могат да зарежат организма с огромни количества млечно-кисели бактерии. Вероятно, обаче има различни видове пробиотици. Кои са онези от тях, които е най-важно да приемаме? Под каква форма също? Да. Общо взето, от голямата група на млечно-киселите бактерии имаме няколко, аз бих отличил 4. Това са, разбира се, булгарикус, това е, разбира се, стрептококус термофилус, рамнозус и ройтери, които така имат най-изследвани и доказани полезни свойства. Ние като че ли чуваме за пробиотици, когато трябва да пием антибиотик. Как се съчетават те и колко важно е това да се пие пробиотик, когато ни е изписан антибиотик? Да. Преди това бих искал да кажа, че има поне от това, което аз знам, един единствен продукт, който съдържа тези 4 най-важни млечно-кисели бактерии, комбинирани в едно, и това е пролакт. Хубаво е, когато взимаме антибиотици, да се съобразяваме с факта, че повечето от антибиотиците са смъртоносни и за самите пробиотици. За съжаление, това се подценява понякога дори и от колеги. Много често в практиката срещам този не съвсем работещ подход. Взимаме си антибиотика и малко след това взимаме пробиотика. По принцип антибиотиците имат едно доста дълго ниво на плазмен полуживот, което може да трае 4, 6 и повече часа. Затова е хубаво, когато правиме комбиниране на антибиотик с пробиотик, да изчакаме един достатъчно дълъг интервал, минимум 3 часа, за да очакваме някакъв полезен ефект от този пробиотик. Трябва да спим първо пробиотика и след това антибиотика. Не, първо антибиотика, да изчакаме
и след 3-4 часа да вземем и пробиотика. Искате да кажете, че антибиотиците могат да убиват не само вредните, а и полезните бактерии? Разбира се, разбира се. В човешкия микробиом съдържа основно три групи на микроорганизми. Едните са доказано вредни, другите са така наречените условно патогенни. Те могат да бъдат вредни при определени условия. И третата група са полезните, които по много различни начини повлияват нашето здраве. А извън това, когато сме болни и трябва да приемаме медикаменти, как да използваме пробиотиците? Можем ли да ги ползваме просто за профилактика или не? Безспорно можем да ги ползваме за профилактика. Те са, бих казал, една важна част от нашата диета. И примерно тези няколко пробиотици, които изброих, при тях имаме доказано действие върху имунната система, благотворно. Имаме доказани антитуморни действия, имаме доказани антирадиационни действия. Може би хората от по-старото поколение си спомнят, че тези, които работиха в различни вредни производства на времето, атомна централа или електроцентрали, където имаме така по-силни радиационни излъчвания, те редовно хапваха по кофичка кисело мляко. Но, както казах, в днешно време едва ли само с кофичка кисело мляко може да противодействаме на всичките тези вредни фактори, които ни заобикалят. Често ли препоръчвате пробиотици на пациентите си? Винаги, когато забележа, че пациентът има проблем с имунитета, с, да кажем, някакви стомашно-чревни смущения, дали ще е диария или запек, пробиотиците обикновено нормализират пасажа, благодарение на мощното въздействие върху чревната микрофлора. Така че пробиотика за мен е едно основно оръжие от терапевтичния арсенал. Много често се говори за здравословно хранене и за диети. Вие като експерт наблюдавате ли по-често верни съвети и мнения или по-скоро грешни? Имате предвид съвети или мнения от експерти? Да. Или от... Да. Вижте, медицината е сложна област. Вие виждате как дори по отношение на един вирус има толкова разнообразни, понякога противоречащи си мнения. Какво да кажем за здравословното хранене, което е още по-сложно. Така че, по принцип, термина здравословно хранене е нещо доста разтегливо, защото ако питате един веган, той ще ви каже, че се храни здравословно. Ако питате някой спортист или фитнес инструктор, и той се храни здравословно, само че единият се храни смесено, а другия е изключил животинските храни. Така че въпрос на гледна точка и въпрос на търсен ефект. Това е здравословното хранене. Може ли, ако се храним здравословно, целесъобразно, така че на нас да ни е добре, ние да сме здрави, ние да сме жизнени, с един режим, който е за нашия организъм, може ли това да ни предпази от заболявания, включително и сега от COVID-19? Определено. Не напразно всички цитират в нашата област мисълта на Хипократ, че храната трябва да бъде нашето лекарство и лекарството трябва да бъде нашата храна. Към това общо взето се стреми цялата наука в областта на храненето, но е доста трудно постижимо при днешните условия, ако трябва да бъда честен. А защо при днешните условия? Не може ли отново да се спазват едни категорични, универсални правила за здравословен начин на живот? Ами, ако си говорим откровенно, много е трудно за един градски човек, примерно като вас, да спазва всичко това, защото огромната част от храните, които са в магазините, са преработени, те са богати на пестициди, нали? В тях много често се откриват различни токсини, макар и в малки количества. Говорихме си за етата с вас. Има много съставки, които нямат чак толкова полезен здравословен ефект върху здравето, а ние не можем да се храним постоянно с био или с екопродукти. Ние можем ли изобщо да намерим навсякъде био и екопродукти? Всичко ли, което има етикет био или еко, наистина е такова? Тук вече опира въпроса до контрол. Доколко се спазват зададените стандарти и доколко съответните контролни органи си вършат качествено работата.
Но това е една тема, която може да е разпрострен върху целия обществен живот. Да, тя е безкрайна. Има ли универсална вълшебна рецепта, с която да се предпазим от заразяване от COVID-19 сега? Можете ли да ни дадете съвет? Вижте, аз имам един протокол, който го спазвам почти от самото начало на, да я наречем, пандемията. Още от края на април аз установих, че ако човек приема в определени комбинации няколко микроелемента, един билков екстракт и няколко витамина, той в много голяма степен оптимизира имунния отговор. Тоест, дори да се присреща с COVID-19, е почти сигурно, че няма да го изкара тежко. Минимизира се риск. Сега, да гарантирам, че 100% това ще се случи, нещата са много няма индивидуални как. И варират. Да. Но в много голяма степен, ето аз, например, почти цяла година приемам това, аз я наричам протокол. Превантивен протокол. Не претендирам, че го лекувам, но когато ти си готов за среща с вируса, когато цялата ти имунна система е правилно настроена, това е нещо съвсем различно. Имаше различни публикации по точно тази тема, че билкови препарати могат да ни помогнат дори повече от антибиотици. Дори ако сме заразени с COVID, да прекараме по-леко и да няма сериозни последици върху нашия организъм. Да, така е. Аз не знам дали бих могъл да спомена няколко такива, но определено имаме много качествени български билки, които имат доказан ефект върху имунната система и могат да по няколко различни механизма да блокират репликацията и дори постъпването на вируса в клетките. Това е много важно, което казвате. Можете да ги назовете. Ами аз специално съм фен на сладкия пилин и тъй като има много публикации вече в тази област, още китайците в началото започнаха. Има сега и още няколко други билки, които показват такъв ефект. Между другото, небезизвестният хидроксихлорокин или хлорокин, които са производни на хинина, а хинина знаем, че се държа в хининовото дърво, също има така своите качества в тази област. Напоследък чух и за няколко други, колхицина, който се извлича от синия мензухар, тапсигаргин, една друга билка, и така нататък. Тоест, имаме доста мощни билкови средства, с които може да противодействаме. Най-малкото да подготвим имунната си защита, за да изкараме по-леко съответното заболяване. Има ли суперхрани? Това е по-скоро маркетингов термин. Аз бих казал, че суперхраните са някаква разновидност на функционалните храни. А функционалните храни, те вече си имат своята дефиниция в науката за храненето. Това са храни, които определено се свързват с ползи за здравето, доказани ползи за здравето, както да кажем пробиотичните храни, за които говорихме. Може да се спекулира кои от храните, така известни в последно време, можем да наречем суперхрани, защото тук вече е въпрос на предпочитания. Някои казват, асай бери е супер храна, други казват, микроводораслите са супер храна, но това са храни, които общо взето не присъстват много в българското меню. Да не кажем почти изобщо. Да. Други въпроси е колко често могат да бъдат открити? Ами някои от тях, тъй като аз съм в този бранш, да го наречем, повече от 10 години и знам как стартира тук пазара на биопродукти, някои от тях вече са доста нашумяли. Да кажем, безглутеновите зърнени храни, да, от типа на киноа, амарант, чия и така нататък. Те са много популярни вече. Вече много лесно може да се открият. Питам ви не за друго. Прочетох публикации, в които се казва, че кивито може да бъде супер храна срещу COVID-19. На друго място пък, грейпфрутът беше отречен и даже беше споменато неговото негативно въздействие върху хора, които са заразени с коронавирус. Има ли такива научно обосновани твърдения? Ами, аз специално не съм запознат с това. Знам, че една много уважавана моя колежка, изтъкнат диетолог, спомена, че е хубаво да се хапва киви, но освен това, че кивито съдържа повече витамин С от обичайните цитруси, с които ние сме свикнали, лимони, портокали и така нататък, аз не знам дали има там някакви съставки, които
да дават основание за такива смели твърдения. Според мен най-правилният подход, когато говорим за здравословно и имуностимулиращо хранене, това е индивидуалният подход. Тоест, трябва да се направи диета за конкретния човек. Персонализирана, отчитаща всичките негови особености, защото има хора, които не понасят добре цитруси, има хора, които не понасят добре гъби, а да кажем в лечебните гъби също имаме изключително важни съставки за имунната система. Така че трябва да се отчитат всички особености на съответния човек. Доктор Шишков, какво означава холистична медицина? Това напоследък е доста популярно понятие, много колеги го използват. Говориме за медицина, която разглежда човешкия организъм като едно цяло. Тоест, в холистичната медицина, дори да знаем, че някой орган е увреден, ние не се фокусираме само върху него, защото винаги цялото е повече, отколкото съвкупността от отделните си части. И да кажем, ето ви казахте, споменахте за коронавирусната инфекция, знаем, че тя основно атакува белия дроб, но както виждате, пост-ковид симптомите са на целия организъм понякога. Практически във всички ключови органи можем да ги наблюдаваме. Какви обаче са практиките, с които си служите в сферата на холистичната медицина? Аз предпочитам да работя с силно информативни и неинвазивни практики, каквито може би така най-добрият пример е биоенергийната биорезонансна медицина, която може да събере информация за състоянието на всички органи и системи в тялото за едно сравнително кратко време и да ви извади един огромен набор от полезни данни и параметри, на база на които вие да прецените какви са проблемите на съответния организъм. За профилактика или за лечение се използват тези и за методи двете. По-скоро? И за двете, защото имаме диагностични уреди, които просто събират тази информация и то по един много лесен, достъпен, неинвазивен начин, а след това на базата на събраната информация може да се изготвят индивидуални програми за терапия с биорезонанс. Повишава ли се доверието в тези практики? Надявам се да, въпреки че разбира се има голяма резистентност, особено от страна на конвенционалната медицина, но в крайна сметка за мен важното е един метод да работи и да се доказва в практиката като полезен. Тук идва и следващият ни въпрос. Могат ли да се съчетават конвенционалната медицина и холистичната медицина и по какъв начин? Това за мен е най-добрият вариант. Аз винаги към това съм се стремил, защото в крайна сметка и моята основа е в конвенционалната медицина. Аз се насочих към холистичната, просто защото исках да разширя както диагностичните, така и терапевтичните си възможности. А не защото нямате доверие в напротив, конвенционалната медицина. Напротив, аз имам голямо доверие в конвенционалната медицина и смятам, че тя си има своите силни страни, но от друга страна има състояние и проблеми, при които холистичната медицина прекрасно я допълва и я надгражда. В какви случаи? Дайте ни пример. Добре. Да кажем, когато имаме някакъв патоген, който не може да бъде установен в тялото с конвенционални методи. Ние говорихме за млечнокиселите бактерии, че те са 15 фамилии, но ако трябва да говорим за патогенните бактерии, а там имаме не само бактерии, към патогените спадат и много вируси, гъбички, едри паразити, кръгли черви, плоски черви, тени и така нататък. Там аз виждам определена слабост, защото дори и най-модерните лаборатории много трудно се справят с тази диагностика. Докато да кажем, в биорезонансната медицина има методи, които позволяват сравнително бързо, лесно и достъпно, без да го бодем човека, без да му взимаме дори кръв, ние да установим присъствието на даден паразит в тялото, след което вече да го атакуваме с терапия. Има ли съвременни световни модели, по които действа холистичната медицина и прилагат ли се те в България? Вижте, за мен термина холистична медицина е прекалено обширен. Общо взето всички ние, които се опитваме да работим в тази област, специализираме в няколко направления. И няма как да обхванеме, защото да кажем в
модерните учебни заведения, да кажем, на Запад, има пет ключови направления в холистичната медицина и те включват храненето задължително, някои от тях включват хомеопатията, фитотерапията, въздействието чрез различни видове енергия, където спада и биорезонанса, и вече различни психосоматични техники, които влияят на, по някакъв начин на нашите емоции, чувства и когнитивни функции. Така че прекалено широка е тази област, за да може да бъде обхваната от един човек. Аз поне не познавам някой, който да владее всичките тези течения и затова съм си избрал 2-3, в които да се насоча. В които вие се развивате. Кои са те? Съвсем накратко. Ами, храненето, да. Биорезонансната медицина, до някъде фитотерапия и хомеопатия. Много ви благодаря, много приятен разговор и мисля много полезен и за нашите зрители. Надявам се, благодаря ви и аз. Доктор Владимир Шишков беше мой гост. След малко продължавам, останете с нас.